Здравейте! Аз съм Мартин Шанов от България. Преди 3 години забелязах, че след любимата ми комбинация от бадминтон и люти бургери, лицето и шията ми се зачервяваха. Започнах да ходя по доктори, на изследвания, докато след 2-3 месеца научих, че имам нервно-ендокринен тумор на белия дроб с разсейки в черния дроб. Предложиха ми химиотерапия, на която бях една година. За съжаление нямаше положителен резултат от нея, но за това пък страничните ефекти бяха неприятни, като падане на коса, брада, до повръщане и сваляне на 15-20 кг. Добре, че имам сериозни запаси от тях. За мен от края на миналата година ми предложиха и радионуклидна терапия, успоредно с инжекциите сандостатин, която, за съжаление, се оказа, че не се извършва в България. След като ми даваха контактите на доктор Грана Киар Мария от Европейския институт по онкология в Милано, Италия, разменихме поредица от имейли, както и проведах няколко видео разговора с нея. Доктор Грана беше много отзивчива и с нейна помощ, както и с помощта на лекарите, които ме лекуват тук, в България, успях да кандидатствам и в последствие да бъда одобрен за подобно лечение в Милано. Тази година вече имах 4 курса на терапия. Определено първите няколко дни след такова лечение не се чувствам добре, но страшните ефекти са много по-малко, минават по-бързо от химиотерапията. Единственият ми съвет към пациенти, лекари и политици е, че не е лошо да помним, че всички сме граждани на Европейския съюз и като такива е хубаво да знаем какви варианти за лечение ни предлага той. Тъй като отново ходя да играя любимия си бадминтон, макар и да избягвам лютата храна, съм доволен от този вид терапия и го препоръчвам на всеки с подобни проблеми, независимо дали се предлага в собствената му страна.